Вярваш ли в Исус Христос и с това, че Той е простил твоите грехове? Да. Приел ли си го за свой личен спасител и Господ? Да. На основа на това свидетелство аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Вярваш ли в... Вярваш ли в Господ Исус Христос? За това, че Той е понесъл твоите грехове и Той е твой Господ и Спасител. В основа на това свидетелство аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Ориентирай се къде си. Тогава излизаш. Добре. Вярваш ли в Господ Исус Христос? Да! За това, че Той е твой личен Господ и Спасител. Да. И е изкупил твоите грехове. На тази основа аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Не съм сад. Това е хубаво. Ела насам. Ориентирай се къде си. Добре, готова ли си? Да. Вярваш ли в Господ Исус Христос? Разбира се, да. За това, че Той е твой Господ и Спасител и те е изкупил от греховете. И ти си завинаги с Него. На тази основа, на това свидетелство, аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Вярваш ли в Господ Исус Христос? Вярвам. Това, че Той е възкръснал от смъртта и Той е поел от твоите грехове и Той е твой Господ и Спасител. Да. На основа на това свидетелство аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Дани, спокойно. Таня, вярваш ли в Господ Исус Христос? Да. Това, че Той е твой Господ и Спасител. Да. И че Той те е изкупил от греховете. Да. На основа на това свидетелство аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Илянка, Да. вярваш ли в Господ Исус Христос? Вярвам. Че Той е твой Господ и Спасител Вярвам. и те е изкупил от греховете. Вярвам. На основа на тази вяра аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Искам да го колена. Ориентирай се къде си. Добре. Яничка, вярваш ли в Господ? Че Той е твой Господ и Спасител и те е изкупил от греховете и те е дал вечен живот. На основа на тази вяра аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Саша, вярваш ли, че Господ Исус Христос е твой Спасител и те е изкупил от греховете? И че Той ти подарява вечен живот? На основа на тая вяра и на нищо друго, аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Дръж. Да изповяда всичко и тогава!